Здравейте, приятели, аз съм Ицо от Borderlights. Аз съм Дидо от BigBox Gamers и дойде този момент. Заветният момент, който всички чакахте. Или поне нашите приятели. Всъщност те хората са видели топа на народа. Така че ние го чакахме повече от тях. Да, ние си чакаме да си кажем нашите работи и да ни гледа мама и нашите приятели. За които ги споменаваме тук. За да може да ни гледат. Защото сега се тръпва. Сега кой ще споменем този път? Да. Може би даже някакви надавания. Ще да кажа, че може да вземе някакви пари под масата. Забравихме. Добре, ами, преди да почнем, накрая мога да направим някакви обобщения. Аз само искам преди да почна да кажа пак огромно благодаря на хората, които споделиха анкетата на народа. Да. Всички, които се откликнаха, и това беше цялото общество. Не сме ги изборали поименно, споменахме много от тях. Споменахме Пико, споменахме Фантасмагория, споменахме Ники Жеков, Карткор. Той най-вече самите геймери, които са споделили то там най-много хора. Самите хора. Всички се включиха някакси, може би беше на здрав момента. Не гласува цяла България. Аз малко се изненадах, защото никаква група, тя не е много активна. Не беше активна преди тук. И викаме, защото ние направихме някаква анкета за дизайнер или за какво бях пуснал някаква анкета и сетихме да пробваме да видим дали да не пусне пак анкетка, дали 20-30 човека ще се включат или нещо такова си мисля. Да, а то си... Еми, над 200 човека бяха, което пак е доста. Аз се надявам, че тази анкета ще стане нещо като... Ако не всяка година, то поне през година и се увеличава броя на хората, които гласуват. И може би в момента имам някаква тайна надеждичка, че ни гледат и хора, които не са толкова запалени геймери, които са отскоро в хобито. Ще им бъде интересно, ще чуят някакви игри. Аз съм сигурен, че точно това топ 10 най-вероятно много хора ще прескочат, така или иначе останалите. Да. И ще слушат само топ 10. Между другото, топ 10 на хората, до тук топ 90 игри на хората са много солидни. Като, нали, естествено, трябва да споменем, имаше необходимото зло, нали, неща като монополи, активито и котките, ама то беше ясно. И лисиците. И лисиците. Ама тия работи не са в топ 10, нали, и се чуха много други игри, които се надявам, че хората, в топа на хората, не говоря за нашата въобще, нали, в топа на хората се надявам, че други хора ще им обърнат внимание по някакъв начин, ще се заинтересуват и ще се развиват хобито, общността ще се развива. Аз доста съм обнадежден спрямо това, спрямо целият топ, при положение, че като гледам кой е гласувал, не са гласували само геймери. Даже според мен 50 на 50 хора, които са играли малко игри и 50% геймери. Но се играят модерни, съвременни, нови игри, защото тук имаше доста нови игри. Имаше много нови игри от миналата година, от миналата, по-миналата, съвсем прясни... заглавия. Значи това означава две неща. Първо, има доста геймери в България. Второ, хората имат много пари, бе! Значи икономически стъпът е добре. Значи гледай колко глум хейвана, колко хора са гласували. Откъде толкова пари, бе? А после всички реват, че нямат пари. Ами, добре, да почваме вече. Добре, номер 10 на хората. Добре. Е кросовър на всички. Всъщност, в интерес на истината, не, три кросовъра ще имаме в топ 10. Първият кросовър, това е Азул. Номер 10, Азул, много добра игра, много популярна. Казахме, мисля, че всичко на нея в нашите топове 24. Значи, ето ви причина да слушате и тях. Точно така, да. И да ни Азул. Четете там и да ни гледате. Добре, номер 10 при тебе. Номер 10 вече беше спомената, това е кросовър пак тримата, вече беше спомената първо при тебе, после при хората, това е The Castle of Burgundy. Добре. Не мисля, че... Не знам, не съм сигурен дали апа нямаше да го вдигне още малко, защото аз наскоро играх апа, но това е най-добрата игра за мен и за тебе очевидно. Стеф Фелд и на хората май всъщност, няма друг Фелд. Може, да. И си още класика и чакаме новото издание. Чакаме, да. Ами, ето точно за това, което говорихме. Ако не сте играли The Castle of Burgundy, попадна и в трите списъка. Мисля, че е време да го попадете. Според мен, наистина, игрите, които попадат в трите списъка, си заслужават най-много да се чекнат. Може би трябва да изкараме... Някакъв списък. Списък отделно след това да изкараме... Ще пуснем допълнително видео за това. Списък с кросовърите, трите кросовъра. Това ще е до година, естествено, защото толкова много епизоди на халатения подкаст ще се никога е нямало. Никога е нямало толкова. Халатите се цапха. Веднъж в годината правим. Добре, моят номер 10 е една игра, която споменахме при хората. И ти кажа, че също много харесваш. Аз не съм човек, защото аз не съм от хората. И това е Imperial Settlers. Това е моят номер 10. Аз много харесвам тази игра, не го крия, имам всичко. Не намирам толкова хора, с които да играя.
но има си фенове, попадна в класацията на народа, мога така да кажа, което ме изненада малко. Казва, че има явно, че хора феноват колкото предполагам, но това е, както стана дума, табло билдинг, енджин билдинг, двигателче за точки, въртите ресурси за точки, за разни, за точки. И е малко брейни игра, в смисъл тежичка си наистина. Тежичка, да. Малко обременява. Добре? Okay. Сега. Това да, трябва да кажа едно нещо преди всичко. Смятам от тук нататък да казвам и точките. Добре. Защото има някакви скокове. Добре, кажи на резултата. Между 6-то и 5-то място има скок голям. Добре. А сега в интересията между 11-то и 10-то има на Gloomhaven 11-то място 469 точки, Азул е с 522. А след Азул, между Азул и Dixit има още скок с 100 точки. Над 100, 630. Dixit е номер 9. Dixit, майде как го казах. Нямаше никаква драма. Да, да. Просто е така в изречението. Просто някакъв Dixit там хвърлен. Да, някакъв си хвърлен. Милиони хора умряха в фено. Умряне драмато, нагряването и всичко не умре. Толкова го правихме, ми трябва да почнем на ново. Да почнем от топ 100. Айде. Добре. Ами номер 8 Dixit. 9. Dixit. А, 9, да. Нямаше го при тебе? Не, нямаше го. Играл, това пак и при мен беше една от първите игри. Играл съм го доста, но то много зависи от компанията. Някои хора много се опитват да я и геймят тази игра, която много тупо. Те си играят, да, но ако се събереш с някаква идиотска компания, може, винаги може да е готина тази игра, но то е заради компанията и заради хората, не заради самата игра. Което според мен е и целта на Dixit. И на повечето настолни игри. Добре, това е номер 9. Мой номер 9 го споменахме преди малко като тъжен пример за това, че никога няма вероятно да издадат разширение. Това е Ethnos. Ето игра на Cool Mini or Not без миниатюри. А, да. Може би това е разочарованието, може би идва и от арта. Добре, що бе? Аз харесвам това арта. Еми, арта не е толкова... На мен ми е окей. Много хора нещо много го мразят. Аз мисля, че проблема е, че картите просто са едни и същи в всяко тесте. Първо взимаш си тестето там с магиосниците и всички имат един арт. Възможно е, просто тази игра, аз не мога да разбера защо не е още по-популярна. За мен това е велика игра, която е много... Тя върши работа за Gateway игра и върши работа и при геймъри. Работи добре за двама, работи добре за 6 и при всички случаи е бърза, е пресъстяваща, има много модули и работи отлично. Компонентите има на моменти... Компонентите на моменти е, като борда е много скучен и... И тези, не съм много убеден в тези токенчета, просто според мен една доза по-голяма трябваше да е всичко. Да. Иначе специалните умения там на Расти са много яко се комбинират различните, нали, кудвелец, които вкараш в игра. В Търново, мисля, че Митко от Русе, не знам ли сме го споменали сега в момента с помен Боргинс Русе. Ако не сме споменали Митко и Боргинс Русе, Митко мисля, че донесе Ethnos и я демонстрира пред някакви хора, което е готово, защото тази игра е много яка. Но чета в коментари, форум и това, изобщо не се планира такова нещо. Тя май не е голям успех комерциален. Което е много странно, защото пък Dice Tower толкова много я дигнаха тази игра. Също. И ние я дигнахме. И аз си... Dice Tower. А тебе изобщо влезе ли ти при тебе? Не, няма в топ 100, обаче много е харесал. Също. Бих играл всеки момент. Интересно. Да, много лека, правилата се помнят, не се забравят в интернет. Дори да ги забравиш, погледаш, те са половина страница. Да, половина страничка. Добре. Моя номер 9 е любимия ми deck builder и това е Clank. Така и аз ще го кажа без много емоция. И това е Fantasy Clank, специално акцентирам. Оригинални. Оригинал, нали? Това е deck building с рейсинг игра отново. В нея смесено, но малко по-различен рейсинг, нали? Не е от точка А до точка Б. Но защото се надпреварвате, кой ще грабне артефакт от едно подземие и ще излезе от него, като играете карти за тази и си правите тесте от карти. Вече си има различни карти, различни малки модули, експанжени правила и така нататък, но дори оригиналната базовата игра е достатъчно богата преиграваемост. И интересно е това нещо, което работи винаги и някои хора, които се опитват винаги да го щупят, играйки за първи път Clank, е аз ще се спусна, нали, ще мръдна 5 полета, ще взема първи артефакт, ще изляза и ще спечеля. Нали, с първият артефакт носи прямо 5 точки, последния носи 30, който е най-отдолу. Еми не става, не работи така. Нали, точки носят и други работи, самите карти носят точки, тестето ти злато, ако натрупаш, носят точки и така нататък. И моят номер 9 Clank. Да, кросовър с този на хората. Да. При мен го нямаше. Следващото нещо, което е втори кросовър, още един кросовър между тебе и хората. Това е на 8-мо място, горе-долу само с 5 разлика с Dixit. Това е Cold Names всички. Всички версии, защото хората са гласували картини, дуети и не знам си какво.
Не е лош избор, логичен избор, особено като е преведен на български. Наистина аз съм съгласен с теб, че най-добрият Code Names е Duet. Да. Мисля, че те говорихме. Duet е най-добрия. Аз лично харесвам картините, въпреки че ти не му се кефиш, аз го харесвам, но не влезе нито един в моите топ 100, но би могло. Мисля, не са лоши. Харесваш ги игрите, бих ги играл. Па, играл си ги много. Да, играл съм ги много. Така. Добре. Номер 8 е за мен, хората, които познават, най-голямата изненада, защото тук ми е Архипелаго. Отпадна от първо място, беше много години на първо място, падна на 8. И това се дължи на факта, че... И в интересен стъп съм го играл много. Не е за това, че не съм го играл. Това е, може би, наскоро го игра, от топ 10 играта, която съм играл най-много. Mm-hmm. И съм го играл и преди това. Просто е, че понякога не се получават много игрите. И игрите, които се получават най-добре, е с опитни хора. Когато играеш с нови хора, тази игра има склонност да те обърка много. Има склонност много да те обърка, защото не знаеш какво да правиш. Да, защото тук много хора почват да разкриват, събират някакви ресурси, ама не знаят защо ги събират, строят някакви сгради, не знаят защо ги строят. А в интересна сутра някак си първите игри има този навик да ти обърка до това, така че ти да не си гониш целите. Всъщност всичко, което трябва да правиш, да си гониш твоите цели, които си имаш на една карта. И другото, което е, трябва да познаеш достатъчно играта, за да следиш другите какво правят. Защото ако следиш другите какво правят, знаеш техните, ще разбереш техните тайни цели, какви са, понеже ги има всичко описано отзад, не са толкова много на книжката. И съответно, ако има такова следене, тогава се получава и леко блъф елемент, тогава да правиш нарочно неща, с които да объркаш другите. А понеже съм играл и с опитни хора, много по-добра да игра и с опитни хора. Има и дипломация много в тази игра, много зависи другото нещо, което е, много зависи как ще излядат картите. Примерно последната игра, която играхме в Търново, не излязаха много интерактивни и вълнуващи карти с умения. Понякога излизат много счупващи карти, които само една карта може да промени абсолютно цялата динамика на игра. Този път бяха много стандартни, нищо и не си ги купуваха даже много хората. А обикновено са много счупващи, хората си ги взимат. И заради това просто понякога се получава, понякога не, просто последните ми няколко пъти не бяха толкова добри, но все пак ми е в топ 10. В смисъл. Не е на първо място. Но е на топ 10 Архипелаго. И беше в кросовър с хората. Хората също не си кипят. Беше изненада за мен. И за мен е знае, че хората се косират толкова напред. Аз се харесвам играта, играл съм веднъж с теб и в Търново, нали, стана дума да играя. Половин с теб половин, и половин с мен. Едно е половина. Харесва ми и за да бъда политически некоректен, няма роби в тази игра, затова не ми е в топ-то. Но, имаш... но, чакай, но, какво? Но има роби. Бутовници, има негри. Тоест, нали, това, тя също е етична, да, неморална. Тя има тук, които са... местните са черно ми и пълче. Местните са черно ми и пълче, а пък добрите са бяло ми и пълче. Значи следващия път очаквайте Архипелаго да бъде в моя топ 100. Добре. А и има робство. Има карта с робство. Имаше карта с робство, да. Това май го имаше наистина. Добре, това съм го изпуснал с бунтовниците. Черните бунтовници. Ето, и... то голямата също беше голям проблем в комьюнитито. Със сигурност е било голям проблем. Добре. И като говорим, аз стигна до моя номер 8, като говорим за игри, които са ни били на първо място, както ти е пред теб Архипелаго, и аз на моя номер 8 е една игра, която беше на първо място. Вече е на 8. И това е Twilight Imperium. Предполагам по причината, че не играеш много. Причината, че не играем много. Това е основната причина. Като казвам Twilight Imperium, нали, тук излиза и 3, и 4, няма чак такова голямо значение. 4 стримлайна правила. Последния Twilight Imperium. Дали ще е последен, не знам. Fantasy Flight Games се зарекха, че е последен, ама едни. Общо зато това е супер епична космическа опера, продължаваща между 8 и 12 часа. Зависи, може и повече да продължи. Новата версия продължава малко по-малко между другото. Тя не поддържа игра с 8 души, който беше безумие. Играли сме 8 човека. И ви трябва храна да си заредите предварително, напитки, туалет наблизо, цокало. Разгаваме някакво сгаваемо легло. Да, може да си вземете масажистка, ако имате достатъчно голям бюджет. Всекто гласувате за Gloomhaven, значи имате бюджет. Нали? Да, така че може да вземете азиатски масажисти, които да ви разтриват от време на време, да си почивате и да играете Twilight Imperium, която е, както казах, голяма космическа игра. Месите корабчета, биете се, битките с зарове, това е едно от най-критикуваните неща, ама, защото било устаряло, но си е окей. Гласувате закони в галактиката, които променят хода на играта. Търгувате помежду си такива готини работи. Само едно нещо. Ти кликваш ли нещо в момента? Чува ли се? Чува се. Не можеш без технически. Спирам да кликвам какво да е. Номер 8 това е Twilight Imperium. Давай, номер 7. Номер 7.
Все още бренд беше 635, това е 649, няма голяма разлика. Mm-hmm. Това е Splendor. Еми, ние не сме големи фенове на Splendor, нали? Аз имам love-hate relationship, love нямам, но имам neutral hate relationship с Splendor. В началото много, много я мразех, след това нещо влезе под кожата, играх я доста, след това пак я мразех. Аз откровено не е харесал, ама познавам, че е в за мен ми е скучно, но има голяма фен база, играят много състезателно тази игра, да, има турнири. Ами турнири и съм участвал на един турнир, на моята маса се играеше много състезателно и виждам хора, които много настървено играят. Станаха червени. И, очевидно, не, очевидно е възможно. В смисъл, очевидно, що ме е възможно. Аз виждам какво биха харесали в тази игра, просто аз не го харесвам. Ами и на мен ми се струва, че трябва да има нещо, което да харесвам, защото изглежда като нещо, което на мен ще ми харесва, но да, не ми харесва. Нещо, да. Да. Добре. И engine building. Engine building е факт. Така, следващото. от тук нататък, всъщност... Само нови игри. Не, а от тук нататък, само една игра не е в списъка заради тематичността. Не, две игри не са в списъка заради тематичността си. Okay. Тук е супер тематична игра, която е направо по филма Descent. Което е Subterra, или аз имам Subterra Collector's Edition с всички там експанжени, не знам си какво фигурки, това и това. Въпреки че Subterra Collector's Edition идва в една огромна кутия, от която е пълна една четвърта. Mm-hmm. Нали? Да. Но, играта е, не знам ти дали си играл. Не съм играл, не. Subterra, супер тематична игра, играл съм е много пъти. Кооперативна, в която се опитвате в общия случай, нали, да кажем, да излезете от пещера. И вътре могат да случат всякакви работи и преследват едни гадове, които много приличат на тези от филма Descent. Не знам, има ли Cthulhu? Няма. Ти Descent гледал ли си? Descent съм го гледал, ама като няма Cthulhu. Оригиналния. Оригиналния. Английския. Да, гледал съм. С хубавия финал. Потискащия депресивен финал. На мен ме е много любим този филм, а играта ми е много любима също. Да, има случайност. Но е изключително тематичния, има много герои с, нали, подобно на Пандемик, със собствените такива неща. Обаче, тук много е трудно да не се разделяте, понеже отваряте плочки и започвате да изследвате пещерата. Докато въпросът е да оцелете достатъчно дълго, докато излезе изхода. Въпросът е, че малко по малко вие няма да сте много успешни, ако се движите заедно, а и някак си самата игра така ви подвежда, че няма как напълно да се движите заедно. Mm-hmm. И обикновено някой се тръгва в една посока и казва, аз само още малко ще разгледам, ще се върна. Още малко ще разгледам, ще се върна. По някакво време се забива в някакво ъгълче, където е няма излизане, а отзадно се срутва примерно покрива, там камъните, всичко пещерата и той заклеща с гадовете. А гадовете не е като да ти взимат живот или нещо такова, стигнат ли те до там? Апартамента, колата, жената, всичко. Всичко ти взимат, да. То живота ти е най-бесцен. Супер тематична игра, чисто заради темата ми харесва толкова много. Не съм играл, биха пробвал със сигурност заради темата. А, има фенове, Subterra, има фенове тази игра. Чакай да видя дали има изобщо тук... Някой да е гласувал за нея, освен теб. Не. Добре, има фенове там, както казвам. Може би са останали в печали. Чакай малко, тук нещо Владо объркал сигурно. Не може аз да съм гласувал на толкова високо място, да има две точки. Ами, сега това може да компрометира цялата класация. може да се... Може, най-вероятно съм е сложил тогава, когато съм гласувал, съм е сложил назад. Да. Тоест, съм е сложил на... Да, може би съм е сложил назад, ама после съм е сложил напред. Нека да не обвинявам. Точно така. Да, нека да не обвинявам. Значи, направил съм си топ 20, но след това съм ги подредил в с оная... Да. Не за друго, защото Владо има червен... Компютъра ме е подредил Subterra по-нависоко, отколкото аз самия съм си я подредил в топ 20. Значи компютъра мисли по-добре. В интерес на истината да. А Владо не трябва да го обвиняваме, защото ще кажа, че човек има червен телефон, пряка връзка с това. Да. Няма... Такива хора не трябва да се обвиняват, може да стане лошо. Абсолютно. Добре. Моя номер 7 е една игра, която също гравитираше около топа, макар че 7 място си е топ от всякъде. И тя е много популярна, хората я спомняха и това е Cosmic Encounter. Е моя номер 7. Е една игра, която страшно много ме кефи. Говорихме за нея. Популярна е. Дипломатична. Хаотична, да. Някои хора не могат да го понасят това нещо. Небалансирана според някои хора. И много други неща. Други пък много и се кефят. Беше приятно тогава специално. Да. Може би заради компанията. Тая игра е много зависима от компанията. Много е важно, хора играете. Абсолютно.
Добре, номер 6. Следва номер 6 само с 4 точки повече от Splendor. И това са всички пандемици. Пандемик, Legacy, Пандемик, там Survival и не знам си какво, експанжени, с зарове, кюрове и не знам си какво. Добре, Пандемик Series. Да. А, мисля му ти каква картинка ще слагаш. Не знам, ще слагаш всички картинки, които излизат на Пандемик. Пандемик вече говорихме, очаквано, популярна игра. Най-популярната кооперативна игра обичайно. Не знам дали да. В списка на хората ще има друга, но сигурно тази ще е най-популярната. Да, говорихме вече. Нали. Номер 6. Игра, която съм сигурен, че... Между другото, бях видял при хората. Чакай сега да видим. Не, пак само 8 си. А, не, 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 не само 8. 122 място е следващото. Е, тя почти е влязла. Да, да, на 122 място с доста точки, с серията. Което пак означава, че... Абе, хора, имате много пари, бе, тя е много скъпа игра. Може да се сетиш кое е? Скъпа игра. Която не, определено не е заради компонентите си, така да го наречем. Тя е скъпа, защото по принцип на тази компания всички игри са им скъпи. И много скъпи. Трябва да е на Грифин. Не. Игъл Грифин, не, не е ли тя? Не, на едни холандци. С тежки стратегически игри. Пиди Верлак. С ужасни компоненти. Е, да, не, Пиди Верлак. Не, те немци ли бяха? Full Chain Magnat. Тези други. Как се казва? Сплотър. Сплотър. Ти го каза Full Chain Magnat, че толкова напред. Full Chain Magnat, да, на 122 място е. И това е игра, която в принцип е доста скъпа. Аз мисля, че втора ръка нещо размених за някой, с някой за нещо. Близо 200 лева ли? Колко беше? 180 нещо е такова вървеше. Да. Играта, а като видите компоненти, това не е игра за повече от 70 лева. Реално. Едни избелени такива табла. Белички. Но иначе това е всъщност най-тематичната игра. От всичките, от целия ми списък, определено според мен. Това е игра, в която си развивате собствена ресторантьор. Верига от фастфуд верига през 50-те в щатите и правите рекламни кампании с самолети, по радиото, взимате клиенти на другите, от това си развивате, което е основата на играта, което е един вид engine building. Правите си иерархия, структура на служителите. Да. Сервитьорки, CEO-та, всякакви такива. Играта е тежичка, от тази гледна точка, разбира се бързо, но единствената игра, която някога съм гледал стратеги гайдове, съм чел стратеги гайдове. Защото тази игра има такова нещо, защото има такива стратегии, които да тръгнеш, понеже има майлстонове, т.е. Да. Има едни награди, които ако първи направиш нещо, го взимаш. А тези майлстонове са изключително счупени. Т.е. ти ако ги пропуснеш, няма шанс. По-дългичка играта и взема ужасно много място на масата. Трябва да си измислите нещо, не бяха си измислили такова. Някакви поставки за карти, yeah. Понеже има много тестета, които трябва да се виждат всички. И е... Събитие, игра събитие. Също. Добре. Ти какво каза, играл ли си? Да, игра съм, да, хубаво. На мен много месец. Нямам я, не съм играл. Веднъж съм играл, хубаво. Моя номер 6 е... Ако претенера от по-миналата година, за която много приказвах и продължавам да приказвам, това е Spirit Island, която влиза. Хубава игра, да. Дебют от 10, при мен. Играхме с тебе половин игра, защото Ицо тогава нещо се отказа. Ицо хейтна. А иначе на мен много ми хареса. Мен много ми хареса, защото тежка играта, може би... Тежка играта и много правилайма. Много правилайма, да. Мен ми харесва темата. Което е някакъв reverse colonization. Писал нещо като катанама наобратно. Нали, така ще кажа, беше на 107-о място на хората. Ами, това е хубаво. Аз много говоря за тази игра. И то не само аз. Те, между другото, бележи... Е популярна игра. Страшно и голям възход. Много популярен е Kickstarter. Да. Започна някъде, нали, много далеч в Board Game Geek. Първият прит беше... се изчерпа много бързо. И когато излезе вторият прит, в момента мисля на 15-то място или на 14-то. В топ 20 на Board Game Geek, което е много. За толкова тежка игра, защото това е кооперативна игра, хората ще си кажат, поредния пандемик, обаче тази игра наистина е супер тежка. И много правила декбилдинг. Много правила декбилдинг, много такива месечни са част, тя е пак така да кажем, много взаимоотношения трябва да имате с другите играчи. Управлявате, да кажем, две думи за темата, защото почнах, управлявате духове на един остров, такъв тихоокеански остров. Природни стихии. Природни стихии, да. Природните стихии, господари на острова. И островите на колонизатори, вашата цел е да смачкате колонизаторите, да не им позволите да осквернят острова там, да си построят фабрики, да го асфалтират, такива работи да направят.
играта е голяма като, и като компоненти, като цена също не мисля, че не е много ефтина. Стабилно е и тя има много разширение. Вътре има много неща, още с базовата игра получавате страшно много опции за преиграваемост. Различните природни сили са асиметрични до някаква степен, различно се играят, различно усещане имат на игра и стил на игра, по-скоро на всеки от тях. Нали, огъня, примерно, е много така стихия, много бързо се развива, земята примерно е по-бавна и така нататък. Абе, много, много тематична игра според мен, сложничка и изненадващо, че хората са сложили също толкова напред, защото това не е поредния пандемик просто. Не. Еми добре, на пето място очакван избор, обаче гледа къв скок. От 653 точки за пандемик, това има 866, това са 200 точки разлика. И това е Къркасон. Очаквано. Очакван избор. Хубава игра в интересна истината, дори само базовия. Аз само базово играх на един турнир сега, София Борген Луик, аз го харесвам. Да, нищо лошо не мога да сказа за Къркасон. Да. Абсолютна класика. Не може някои хора да ме помръзнала вече, нали? Ама хората продължават. Има всякакви версии. Да харесват, не знам колко помагат самите експанжени, колкото помагат тези Around the World, тези да. повече малко я ревизират. Да, така. Добре. Сега, номер 5, също много тематична. Май излъгах с предната, че е тематична. Май тази най-тематичната. После ще кажа и за същото за четвърто място. Сигурно. Това е Last Night on Earth. Аз имам 10 годишното издание. В момента Денис... Денис не сме го споменали бе, човек? Направи ни картинката. Аз и Денис сме най-големите фенове на тази игра. В принцип, постоянно си говорим за нея. Интересно е. Да направим специално видео за Денис. Да. С него обсъждаме тази игра, върху частния игра. Той играе по-често. Защото не сме играли скоро. Последния рожден ден не съм играл. Ще да кажа стратегия обсъждате и по-съседих. Не. Двамата търсим едни и същи неща. Двамата нямахме, той май си намери почти всичко. Аз имам, нямам два експанжена само. Той май сега ми ги намери, се опитва да ми ги споразуми с един в eBay. Но това е изключително тематична B-movies, зомбита игра. Аз съм си фен на зомби. Кросовър хората споменаха много назад. Аз съм си фен на зомбитата. И това е много рандом игра, но пък е... Винаги, когато играш, винаги се създават някакви истории и това не са истории, които ти, примерно както Betrayal Legacy или пък Pandemic Legacy най-вероятно и другите, които четеш интересна история, която се развива. Yeah. Тук е по-скоро от самите действия, които правиш, си развива някаква история тематична. Е, пак трябва да играеш с хора, които си правят... Това си играе само с ролплей. Да. Това без ролплей тази игра, значи фърляне на зарове само. Mm-hmm. Това е чисто с ролплей. И нямам проблем да играя с зомбитата, както играя през повечето пъти с тази игра. Особено с експанжене, когато вече зомбитата имат малко повече пауър. Имат и някакви опции, имат оръжия, имат някои сценарии, които са за тях, те трябва да направят нещо. Mm-hmm. А нататък. Има такъл по зомбитата. Има такъл, да. Добре. Моя номер 5 е една много популярна игра. И това е Terraforming Mars, която ти не харесваш. Не, аз се харесвам, но не ми е топ 100. Това е много... Да. Тази игра играх, нали, беше ми подарък за рожден ден преди 2 дни, преди 2 радакона. Mm-hmm. А играх я сигурно 4-5 пъти игра. Харесвам mm-hmm. и пак бих играл, но нека си не съм със същия хайп, както повечето хора. Да, аз много харесвам още от първи път, като играх и си взе така едно стабилно място в топ 10 и продължава да е там. Макар, че не играя всеки ден и въпреки всичко си е така, около тая позиция си гравитира някъде. Не е била на първо място никога. Не знам дали има нужда да обяснявам за Терраформинг Марс. Преверка е на български, да. Вече е достатъчно популярна и е един от най-смелите преводи всъщност, може би, който се направи на български, защото играта има много текст. Дано и разширението да преведат. Дано ги преведат, да, защото има хора, които я харесват. Според мен много хора си я купуват и на български. Според мен тази ще е успешна, може да те направят. Аз мисля, че си я купуват доста хора на български след превода. И се харесва на хората и даже харесва на хората, да. Които не са чак толкова хард. Ами, тя не е чак толкова геймерска базовата игра, т.е. ти не. Можеш да... Тя е средна, не е средна mm-hmm. по тежест, т.е. ти можеш някакви хора да използваш за втора или трета игра. Да, така. Ами, добре, моят номер 5 Terraforming Mars. Номер 4 на хората е, може би, не от най-очевидните, нали? Само с една точка пред Carcassonne, 867, и това е Catan. Не ли, Catan е очевидно, че трябваш да бъде тук. Да. И това е което друго. Аз не съм играл Catan. Това го знаем всички. Това е просто. И държа да не го играя само за да поддържам напрежение. Да.
дали ако го играеш няма да влезе в топ 10? Да, дали ако го играе просто, то това ми е амплато. Аз това, какво ще ми остане тогава? Ще се станеш един от всички. Един обикновен геймър ще се стане. Като казахме Катан, да споменем и Боян. Нали, защото май да сме го споменали. Просто е така. Просто е така. Боян, здравей. Ами очаквано беше и Катан номер 4, и ето и Катан няма да е номер 1. Нали? То не остана вече, аз не знам тия хора за какво са гласували. Добре, още един кросовър между тримата, това беше, нали, логично. Това е Robinson Crusoe, Adventure. Това ми е най-тематичната игра. Очаквах между другото Robinson ти е първа. А, не, всъщност. Причината е, наистина, аз скоро нещо четох, понеже като правих, взех си от Folded Space взех инсърта и пак си припомнях играта и се сетих, че много ме кефи. И чакам експанжена скоро. Да, новите. Мистери Теос, да. Нещо подобно. Да, чакам, но това е супер тематична игра и аз много любима. Просто не съм играл от много време. И въпреки това на четвърто място, което е... Тази игра не съм играл от поне 2 години, да не 3. И пак ми на четвърто място. Само заради спомени. Хубава игра. Аз съм костръх много назад. Не съм играл много дана, обаче ми харесва. В смисъл, харесва ми и като механика, и като история, аз казах. Много добре написани приключения. Много забавно. И тега. Да. Добре, моят номер 4 е любимата ми. Понеже в моят списък имаше много engine building и double building игри, което очевидно ми е един от любимите жанрове. И това ми е любимата игра в този жанр под номер 4. Това е Roll for the Galaxy. Roll for the Galaxy, изрично. Race. Не е в класацията, беше някога, вече не е в класацията, все още има, но изпаднал по едно топ 100, а New Frontiers ми хареса, но Roll for the Galaxy ми хареса повече. Но оценявам, нали, ние си говорихме за нея, когато ти е спомнят. Аз да, чисто, аз единствено това с механиките, с заровете не ми харесва, иначе... Ето ви криеш зад параван, че то ли? Ами да, цялата това с дебнията, другите какво ще играят, това малко ме изкарва от фила на играта. Разбрах. Ами, мен много ми харесва. Аз кефя много на зарове, в смисъл на игри с зарове. И затова може би харесвам. Това е една от причините, харесвам Roll повече от Race. Второто е, че е по-бързо от Race. И третото е, че има текст до символите, да, което помага страшно много да играят тая хора с начинаещи. Арта с New Frontiers май същия. Да. И най-интересното е, че колкото и да е геймърската игра, защото тая игра е супер геймърска, я играх преди една година с дете, което беше първи клас и друго, което беше пети. И те си схванаха играта и я играха. И натрупаха точка. Първи клас е вече сериозно, в 7 годишен си е вече. Да, да. Ама все пак това е, не знам, по-пишно. С текст на английски, да. С текст на английски. С символи, с някакви комбота, нали, правиш и... Това означава, че New Frontiers още по-лесно ще е схваната. Да, защото тя е по-проста. Тя е още по-простичка. Ами, номер 4, Roll for the Galaxy. Номер 3. Аз очаквах да не е чак толкова високо, но пак 7 Wonders. Само 5 точки над Катан. Аз очаквах Катан да е преди 7 Wonders. Ами из много. Явно се играе, това е май кросовър на тримата ни. На тримата ни имаше 7 Wonders, да. Да, и това на високо места. Еми, това е. Държи си позиция играта. Абсолютно. Еми не, играе се. Наистина аз имам наблюдение. Играе се базовата версия. По разни клубове и места, където нямат експанжен или ги има това, че хората идват. А и апа е много добър. Апа е много добър също, да. Така, номер 3 при мен е игра, която също беше миналогодишният ми номер, едно сега е 3. Mm-hmm. Тоест миналогодиш ти знаеш, защото тогава само ти и Камен знаете. Така, да, това е тайният точно. Това е Through the Ages, A New Story of Civilization. Казах, че Clash of Cultures ми е любимата цивилизационна игра. Излага. И не съм излагал, защото аз Through the Ages няма намирам толкова за цивилизационна. Uh-huh. Тя е чисто икономическа и състезателна игра, доста състезателна игра, uh-huh, която вече съм играл много, много, много пъти благодарение на апа. Благодарение на апа и в интересния са след апа ми възобнови любовта към тази игра, защото и съм играл и на живо още един-два пъти. Аз след апа, откакто съм играл апа, мисля, че не съм играл повече на живо, както има апа. Ами аз съм играл на живо, защото все пак си ми... Да, по-тромаво е местенето на купчета наляво надясно, да. но пак на живо си е добре с хора, защото има... И съм играл с геймър. В смисъл, mm-hmm, играем с ванката, този ванка. Много ванковци. Това е единия ванка. Не сме го споменавали, значи. Ванката е висок ванк. Той е другия висок. Той е другия както висок. Иде. Абе ванката, как кажеш, те си знаят. Ванката, да, с него играем, защото с него играем, той играе много геймърски игри. Знам за кой ванка говори. Ванката с брадата. Еми той сега май, не знам той дали има. Той сега май няма брада. И двамата няма брада. А
посети си бърди ме, как ще ми разпознавам? Добре, еми... Много геймърска игра, знам всички карти на Изус, вече... игра е много механично тази игра. Броиш карти, нощо време... Броя карти, да, интересна истина. Това е Tron Crossover също, между другото. Това думаше и тримазика си. Много добра игра. Труди Еджи също. Добре, моя номер 3 е една игра, която преди да направя този топ 100 беше в топ 20-ката, беше в 20-ката, не беше в топ 10. И като погледнах списък, когато сега да правя тази ревизия на топ 100, не е тайната, която само ти и Камен знаете, си казаха, бе, тази игра, що не е в топ 10. И се замисли, че тя си е не просто топ 10, ами тя си е топ 3 материал и това е Конкордия. В смисъл, аз съм тази игра я обожавам, непрестанно говоря за нея, не че непрестанно, но съм заребил много върху нея. И които много се кефят. И я играя, миналата седмица играх пак Конкордия с последния експанжен. Последната карта всъщност, те не са някакви вау, гигантски експанжени. Последната карта, крит за двама души. Много подходяща. И нали, тази игра трябва да бъде някакси в топа и даже топ 3 според мен си е логично място в момента, моментното ми състояние, ментално състояние, така да се каже. И физическо, и това е игра, за която споменахме, хората бяха я сложили. Тяхният топ 100, мисля, ако не се лъжа, там беше. Много елегантна игра, много грозна. Не, не е много грозна, грозна е кутията на базовата версия, грозна. Не е грозна игра. Иначе вътре, ми то няма никакъв арт вътре. Картите си, обикновена карта, картите по тях няма арт. Има дървени къщички като в Монополи. И ще отврати някой, че обзорът продавате ресурси, въртите ресурси за точки. Нали? Има малко странно точкуване, ама се играе много лесно, защото буквално играете една карта. Хора вие да играете карта от ръката си, да изпълните каквото пише на карта. А? Стоп, чувам те. Ехо. Добре, да, чувам те. Супер технически. Що пък да не е в топ 3? Технически проблем. Топ 3. Да напомним за нас. Естествено, може да правим топ 10 технически проблеми в давателния подкаст. Това ще е специалния епизод. Още един специален епизод на давателния подкаст. Добре, ами мисля, че надявам се, че се е записал, говорихме за... Говорим за Конкордия. Казва, че Конкордия е много яка, това. Да, еми Конкордия е много яка. Номер 3 Конкордия, давай. Две. Номер 2, кросовър с тебе. Това е Terraforming Mars. И това е с 70 точки повече от Seven Wonders. Terraforming Mars. Това е ефектът... Ти кажа. Да, Terraforming Mars, колко пъти го има? 63 пъти. Слъгах, 54 пъти. Говорихме си за превода. Това е, играта се харесва. Явно. Да. Явно трябва да се превежда сериозни геймърски игри. Те хората се гласуват за сериозни геймърски игри. Вземете ми ги преведете да ги играете на български, да се чувстват. Да си пена ракия да ги играят. Номер 2. При мен. Да. Една игра, която си изненадах, че отиде толкова напред, но скоро пак е игра, играха вече доста пъти такива дълги и доста абстрактни от този тип игри, не играя толкова често. Тази всеки път, в смисъл, това мога да играя всяка седмица. Това е Gaia Project. Вау. На второ място мисля, че просто аз, като си замислих, да, вече съм играл няколко пъти, 4-5 пъти, не знам. Ние ти подарихме миналата година. Да, двете игри, които ми ги подарихте, и Altiplano, да, и Gaia, бяха, в смисъл, съм и в топ. Познаваме. Да, и Гаята е... ние играхме също на следващия ден, но във втория ден оне го играхме. Гаята за първи път. Още от тогава се влюбих в нея. А не съм играл Terra Mystica никога. Да. Аз винаги съм си мислил, че Terra Mystica би ми харесала, като я гледах. Заради механиките, защото те и двете не са тематични. Те и Гая Project не е кой знае колко тематична. Тя е чисто абстрактна, тежка космическа игра. За събиране на мин-максване на точки. Игра, абстрактна, тежка мин-максване на точки игра обикновено не би ми харесало, но тази някакси работи много добре. И много, защото тази също си изгражда двигата. Да, така. Отлична игра. Ами много хубава, да. Много хубава. Terra Mystica аз не е харесвам. Гая Project е superior game. Да. Добре, моя номер 2 и всъщност номер 1 са две игри, които от последните няколко години си въртят тук и двете позиции, номер 1 и номер 2. И те и другите игри в топ 10 спокойно могат да ги вземат, ама в момента, както казах, в моментното ментално състояние, номер 2 е Mage Knight на господин Влада, която споменахме някъде вече. Изключително голяма, тежка, сложна, даже не мисля, че е толкова сложна, колкото е обременяваща игра, приключенска игра. Не е Dungeon Crawler, защото има хора, които си мислят, че Mage Knight е Dungeon Crawler, а че това не е Dungeon Crawler. Това е по-скоро приключенска игра с карти, които ги активирате. Не е engine. Има deck building в него, в картите ви, но... То какво ли няма? То какво ли няма вътре, да.
аз най-често описвам като Heroes, компютърната игра Heroes 3 и там 4 и така нататък. Might of Might and Magic. The board game. В смисъл има си отделни board game, обаче Mage Knight се справя по-добре. Общо си движите ваш персонаж, който е някакъв магиосник Mage Knight, нали? Го движите по игралното поле, посещавате така много научно звучи, но обаче превземате замъци, превземате градове, наймате армия, биете с другите играчи, ако искате. Излизам някакво режима на игра. Може да бъде кооперативен, може да бъде компетитив, нали? Може да се биете. Спускате се в разни подземия да трепете чудовища, ма не като Dungeon Crawler, просто обръща там тайлове и се биете. С тях трупате точки, артефакти, които всичко това са карти в ръката ви. И щетите, които взимате точки живот, като ви прави някой демидж, също са карти в ръката ви, които ги клокват там, задръсвате с тето. И ги теглите, тяха не теглите готините си артефакти. Това е, трупате слава и точки, играта свършва накрая с... Всъщност те са някакви сценарии, нали, които свършват при реализиране на сценария или изтичане на определен брой дни и нощи, защото има и смяна на ден и нощ тази игра, както ти казва, какво няма, нали, в Mage Knight, това е много добър ден. Да, както го обясни, се случи точно както аз сега, като играя Mage Knight. Един си говори, дори си блее на някъде. Общо взето е това с тази игра. Но и така! И така! И така! Завети момент с 200 точки, почти 175 повече от Terraforming Mars. Може да се сетиш коя е 75 пъти споменавана и кросовър с тримата. С нас двамата. Какво става? Най-логичният, най-известният избор. Ticket to Ride. Ticket to Ride. На първо място избор на хората. 73 пъти споменава. Всичките видове Ticket to Ride, те не са толкова много. Най-вероятно Европа и Америка се споменава. Mm-hmm. Те другите са експанжени. С колко точки повече? 170? 945 беше Terraforming Mars, това е 1130. Wow. Това е много повече от всичко останало. Да. Ticket to Ride просто закупа... имаш опоненти. Имаш спекулации, че това ще е топ играта и успех. Аз много съм доволен, че не е, примерно, Dixit или Catan. Еми то, като цяло, много стабилен топ 3 на хората. Ticket to Ride... Terraforming и Seven Wonders. Много хубав топ 3. Това са три много хубави игри според мен. Е, сега ще има хейтери, които ще ме кажа, че нищо не разбират, аз даже познавам такива, ама според мен е много хубав. Аз Terraforming Mars да го сложиш на това място, въпреки че нали не ми е в топ 100, смятам, че е много стабилен избор. Да, да. Защото е съвременна игра, стратегическа. Да, да. А другите две са вече модерни класики, както ги наричаме ние, задължително. И сега по-малко вълнуващото, така опашката на... Пашката на голямото събитие са нашите номер едно. Да. Може да се сетиш мой номер едно, кое? Събърбия. Това си още е супер играна игра вкъщи, въпреки че не съм играл последните няколко месеца, но пак е много често играна игра вкъщи. И сега ще бъде още повече, след като в есен се взема копието. До година в топ 100 ще бъде 100 пъти Събърбия. Абсолютно да. Събърбия мен е най-тематична. Най-тематичната игра в моята. Със сигурност най-тематичният City Builder. Изключително грозна, което оправя нали, новото издание. Ти не знам дали ти си играл сигурно. Играл съм, да. Но, лека така, средна тежест играе, но предлага тематичен геймплей, така да го нарека. Всяка, това е игра, която се строите с град и, всеки път, като направите някаква сграда, която е съседна до определена друга сграда, тя активира, зависимост от това какъв вид е. Примерно искате да строите офисите до магистрали, искате да строите до парковете, езера и такива и така нататък. На този принцип работи. Единственият проблем, нали, който хората имаха с разширенията, колкото повече разширения има, толкова повече се увеличава случайността. Да. Защото това е игра, която си изграждате някакъв вид стратегия, имате си тайни цели и очаквате някакви неща да се появят, но като имате повече плочки, те просто не се появяват. Заради това с новото издание идва някакъв мод, който имате предварително избрани плочки. И вече знаете. Тоест, това е за стратегическите играчи, може да се използва. Има и ап, който не е кой знае колко добър. Добре. Но сега ще има и нов ап. Добре, аз не знам, Кръсто май го загубихме някъде по трасето, ама в твоя топ 100 не е доминия номер едно. При мен е дали ще е доминия, как мислиш? Най-вероятно ще е доминия, нали? ще я кажа, че е близко, но въобще няма нищо като доминия, нали? Слежи се какво мога да е, какво остана, нали, от тая върволица тук и градеци.
Ние ги споменахме. Те бяха Конкордията и Twilight-а. Какво друго? И Spirit Island-а минахме. Да, и Mage Knight. Това бяха... Да, и... Айде, Mage Knight може би няма да го познаеш, защото съм забравил за него. Но те другите знаех, че... За коя игра пак толкова говори? А Цукиомито го казва тя е назад. Да. Защото това са от последните, които последно време говори. Тя не е нова игра. Аре, така ще кажа. Даже още не е нова тая игра. Подскажи се с нещо. В космоса е, това ще кажа. Мислиш, че е достатъчно подсказка. Или не е достатъчно. Ти си 10% скрипцата. Пак си за Twilight, пак си... Ааа, не е нещо старворско. Не. Не е старворско, добре. Ще да... Няма те мъча. Кажи. Battlestar Galactica е моя нова. О, вярно бе. Дали как ли се сетих бе, да. Аз. Даже сега ли с тебе? Играли сме, да. Спомена се по някакъв момент това търгалатика в класацията. Играх я наскоро, последно играх зимата. Както казах, тя се сменя ти места. Първа, втора, движи се в топ 3, гравитира от много години. В различни позиции. Била и трета, Twilight Imperium, когато бил първи, моята класация. Имам много хубави спомени с тази игра. Смисъл, продължавам да играя ванила версията, без експанжените, макар че от тях има хубави. И имам много хубави спомени и всеки път се получава много яка игра, с много така вътрешна хубава. Даже си имаме... И играе с различни хора, де всъщност наскоро заребих, при няколко месеца, когато играх последно, заребих нови хора по Battlestar Galactica. Това е... Набързо пак, само с едно изречение, това е полукооперативна игра, базирана по популярния сериал Battlestar Galactica, космически сериал. Сериала го харесвам, играта... До някъде харесваш. Не харесвам. Три пъти съм играл, три пъти... Не те грабна. Не, аз съм окей, защото три пъти е било забавно заради хората, но самата игра ми е... Тя е интересна, наистина пак от тези игри, които са забавни с хората, които играят, защото самата игра няма толкова много действия, които се случват, нали, реално усеки. Аз нямам... Нещо, не мога да хвана контрола в тази игра. Не мога да хвана как да играе. Нали, основна централна механика в играта е естествено блафирането и подвеждането на останалите хора, защото... Да, бе, разбираме и Хел Хайдра го разбирахме нещо. Той тип игри, с които слагаме, както и Авалон и всички, където слагаш карти, ги разбъркваш и опараш. Нещо... Не, те играм. Знам. Еми, аз много си кефя, както казах, и продължавам да играя, продължавам да имам все хубав експириенс, общото, която игра Battlestar Galactica, макар че понякога играта е много потискаща. Те цялата търна игра, това е една от причините много хора да не харесват, че атмосферата понякога е много потискаща. Дългичка. Дългичка е, да, дългичка. Fantasy Flight Games. Това е. Ето, сложихме на първо място игра на Fantasy Flight Games. Поне аз сложих. Ами, това беше голямото чакане, свърши. Това е. Е така, свършим антиклимактик малко, нали? Да. Ами, ние казахме в началото, мисля, че някакво да правим обобщение. Аз лично съм много, току-що го видях за първи път, топа на народа и супер много ми хареса хората. Да, със сигурност... Това е по-важно. Много, много готин топ на хората. Да. И се надявам, както го казахме, да стане някаква инициатива, така да се гласува през година, през две, да се сверяват часовниците, ако мога да кажа. Как се движиме? Какво харесват хората? Това е интересно, нали? Какъв тип игри. И хората да открият нови игри в тези списъци. В тяхния си списък, може па и в нашите, нали? Не има доверие достатъчно. Да, хубаво е да направим такъв списък с кросовъри. Да, защото е полезно. Според мен това ще са най-полезният списък, може би. Това означава, че не само ние двамата, ами хората са гласували за определена игра. Тоест това означава, че някаква игра е много харесвана. Тоест за хората, които никога не са чували. Или са се чудили за нея. Ами имаше няколко... Че гарантираме много хора за нея. Но няколко тройни кросовър имаше... Най-малкото първото, Ticket to Ride, всички сме говорили за нея. Първо и трето място са си тройна кросовър. Seven Wonders също, да. Azul също. Да. Robinson Crusoe и разни други заглавия. Ами, добре. Еми, това е? Това е, да, е така, хоп. Времето се отиде. И вече му спираме. Калатения подкаст. Калатения подкаст ще се върне. Заспива в зимен сън. Да, 2025-та. Добре, аз бях Хикс от Борди Лайтс. И аз съм Дидо от Биг Бокс Геймс. До нови срещи и довиждане. Еми, да, довиждане. Хайде. Чао.